В околностите на село Рударци имаме среща с един от кандидатите за кметове на населеното място. Докато се наслаждаваме на прекрасната гледка, която се открива от тук, към нас се приближава красиво младо момиче и ни се представя. Казвам се Галина Тодорова. Жител съм на село Рударци и съм кандидат за кмет на кметство Рударци. Галя е активен млад човек, има своята работа, своите ангажименти, но когато има време и възможност, обича да идва тук и да се любова на панорамата. Ето това, зад мен, е нашето китно село. Отгоре погледнато е много красиво, но всъщност има много работа за вършене в него. Именно това кара Галя да се заеме с амбициозната задача да се кандидатира за кмет на село Рударци и да се опита с знанието, силите, амбицията и модерното мислене на един млад човек да промени някои неща. Поставила съм си малко цели и задачи, но за сметка на това са реално постижими. Галя Тодорова има ясно очертани приоритети и те започват с подобряване на инфраструктурата. Една от основните цели ще бъде трайното решаване на проблемите с водоснабдяването чрез реконструкция и изграждане на нов водопровод, както и рехабилитация и обновяване на пътните настилки. А най-горещата точка е пътят, който води до село Марчаево. Всеки ден десетки хора минават, опитвайки се да стигнат от Рударци до Марчаево и пеша. Това не е никак безопасно, защото и движението на автомобили е изключително интензивно, особено през летния период. Като млад човек, естествено, Галя Тодорова най-добре разбира проблемите на своите връстници. В Рударци има нужда от повече градинки, паркове и места, където младежите да общуват и да се забавляват, смята тя. Но най-важно за младите хора е образованието. Радващото е, че през последните години броя на децата, учещи в местното училище, се увеличава. Кметът на населеното място трябва да бъде загрижен за качеството на образованието, така че децата на Рударци да останат да учат в училището в Рударци. Желанието ми е да се кандидатства по програми за въвеждане енергоспестяващи мерки, саниране на училището, подмяна на дограма и направа на вътрешен ремонт. Галя Тодорова е представител на младото поколение активни хора в България, които не искат да приемат лошото наследство от миналото и искат просто да изживеят живота си така, както знаят, могат и заслужават. Именно с това тя смята да увлече след себе си хората от селото, защото знае, че цели се постигат само с обща работа в една посока. Естествено, първи я припознават и тръгват с нея нейните връстници, според които именно млади хора като нея заслужават доверие днес. Заслужават доверие, защото имат повече хъс, имат новите технологии, имат едно, две, някои дори 3 образования, обиколили са, получават повече информация и смятам, че когато отида при по-млад човек, управленец, аз мога да говоря на моя език с него. Смятам, че младите хора ще припознаят в Галя Тодорова своя кандидат за кмет на Рударци. Аз като всички жители на село Рударци искам стандарта на живот в селото да се повиши. Галя Тодорова е млад, образован и амбициозен човек, който знае как и може да реши проблемите на Рударци и да го превърне в едно прекрасно място за живеене. Без активното участие и интерес от страна на всеки един от нас, обаче, за случващото се в селото, намеренията ми биха били просто едни добри пожелания.